Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където ще тестваме мониторът Samsung Odyssey G8 заедно с Gotica 47, Zinc и хардуерният експерт Алекс Язов сме част от Odyssey Pit Crew, което ще рече, че в близкото бъдеще ще се разровим надълбоко в това как работят гейминг мониторите и как да изберем най-подходящия монитор за нас. Geosmith-ата дойде при мен, защото никога до сега не бях работил на толкова широк монитори. Съдейки по кашона, можем да предположим колко е голямо това нещо. Става дума за 34-инчов монитор или друго казано 86 см диагонал. Честно казано, с този монитор мога да заменя моите 3, защото той спокойно ги обединява. Без повече приказки, нека отворим този кашон и видим какво се крие вътре. Аз не мога да го събера в кадър. Първо започваме с една от стойките, след което имаме друга част от нея, която на нас обаче няма да ни трябва, затова директно я прибирам основата на стойката. След което имаме малко книжки като опътване, плюс нещо изключително интересно. Дистанционно за самия монитор, защото той далеч не е само монитор. Ще видите колко много екстрима вътре в него. Ето го и захранването. Имаме DisplayPort и другата част на захранването. А ето я и най-интересната част. Мониторът. Погледнете само. Красота. И на всичкото отгоре е извит. Трябва да бъдем сигурни, че всичко е здраво закрепено, понеже определено това нещо си и тежи. И опала. Ето, че всичко е монтирано. Време е да го включим. Правим ето така с дистанционното. И вуаля. Ето го и основното меню, където както виждате имаме Netflix, Prime TV, Apple TV, Disney+, YouTube и какви ли нещо рутийки. Абе, скандална работа. Само, че ние не сме дошли тук сега за да си гледаме филми, а да разцъкаме игри. И да видим каква е разликата цъкането на игри на този монитор. Така, готови сме да цъкаме. Единственото нещо, което трябва да направим е да сменим картината и да преминем към компютърът, който вече излезе. Готови сме, единствено трябва да оправим резолюцията. А, това е нещо друго вече. Уау! Просто невероятно. А сега съм подготвил няколко игри, които да тестваме. Разбира се, първата няма как да не е GTA. Ла-ла! Нямам търпение да видя гледката си от прозореца на къщата ми. Дано сте готови, защото това ще бъде скандално. Нека видим. Току-що се събудих и това е гледката ми от пентхауса. Искам да изляза на покрива обаче. Там съм убеден, че ще бъде още по-добра. Така, качваме се, леле. Добре. Това е 10 от 10. Ако искате да се наслаждавате на гледките в игрите и като цяло на графиката, определено този монитор е правилният избор. Уля-ля! Погледнете само. И прикарането. Това да имаме по-голяма видимост би ни била от изключително голяма полза при състезанията. Знаете, понякога изпитвам затруднения заради това, че не мога да видя абсолютно всичко на моят малък монитор, който имам. Тук обаче тези проблеми биха изчезнали. Освен това, честотата на опресняване на този монитор е 175 Hz, което го прави изключително добър. При положение, че си правите сметка на каква резолюция е. Преминаваме към една друга игра, в която широчината на този монитор ще ни е от изключително голяма полза, а именно Euro Truck Simulator. Така, парим тирчето и потегляме. И освен прекрасната гледка, която този монитор ни дава, се сещам за още един бонус, който получаваме от него. В момента, виждате, не съм си в стаята. Искам и вие да чувате аудиото без да ползвам слушалки. Обаче нямам колони. За наш късмет, този монитор си има вградени колони. И майко мила, това колко е силно. Въй! Добре, определено е скандално силен. Давайте да го намалим обаче. Много по-готино е, когато нямаме разделителните линии от различните монитори
и имаме тази страхотна гледка само на един. За симулатор игри от типа на Eurotruck или BeamNG с един монтиран волан с педали, направо 10 от 10 изживяване. Тук ще минем на червено, дано не ме губят. Не минавайте на червено, щеше да стане белята. Определено е доста зарибяващо. Бих си направил сетъп с такъв монитор само за да карам. След като разцъках, си поиграх и малко с настройките на монитора, а именно изпробвах различните режими. Разполага с режим за FPS игри, за RPG игри. Освен това, ако в дадена игра нямате мерник, може да включите такъв виртуален от монитора. За игрите с стрелба може да увеличите тъмните части на мониторът, като по този начин виждате вашите опоненти по-лесно. И накрая нямаш как да пропусна да пробвам и различните режими на подсветката отзад. Като тук имате избор колкото пожелаете. Сега предстои да се видя и с Алекс Язов, човекът Матрица, който не само че е професионален дрифт състезател, но и с 20 години опит в хардуера и заедно с мен е част от Odyssey Pit Crew. С него ще си поговорим малко повече и за монитора. Искам малко да си поговорим по-подробно за характеристиките на този монитор, като с мен в момента е Алекс Язов, който ще ми помогне да го направим този анализ. Ти вече имаш така опит. Аз като ползвател на Ultra Widescreen, нали, имам така доста опит с тия мониторите, ама ти така по-сериозно вече си се сблъскал с него. Разкажи по-скоро твой експириенс. Тук дай да не влизаме бързо-бързо в някакви технически детайли, ама кажи какво беше преживяването? Да, общо взето за първи път у нас влиза такъв монитор. Казах си, вау, не трябваше ли да бъде по-малък? Да. И в следващия момент монтирах го и момента, в който видях, нали, гледката, че всичко от трите монитора влезе в един и си казах, ах, с това нещо не мога да си играят игри. Влязох в GTA и понеже имам пентхаус, отидох на прозореца и панорамната гледка просто тотално веднага ми промени мнението за това нещо. Купи си нов пентхаус буква. Да. Представи си, заставаш на някоя тераса на 16-ти етаж в София и виждаш някаква панорамна гледка. По този начин се почувствах, цъкайки на монитора. И общо взето има много предимства, когато играеш някакви неща, в които ти трябва по-хубава гледна точка и с по-голям ъгъл. А извивката, в смисъл, смяташ ли, че е по-полезна като преживяване, в смисъл, ами... в геймплея влизаш ли повече така? Да, помага. Пак казвам, за първи път влиза в нас такъв монитор, преди това обаче съм разцъквал малко време на такива и определено извивката оказва влияние. Не знам по какъв начин, но оказва. Защото създава едно такова пространствено усещане, което е малко 3D и все едно влизаш вътре в кадъра. Това е най-интересното. Това е нещо, което и аз забелязах, защото аз ползвам 34-инчов точно ultra widescreen и точно имърсив, нали? Макар и да е чуждица, е буквално вкарвате вътре в действието и в един момент вече като започнеш да играеш и все едно си вътре в кадъра. Докато повечето монитори, да, плоските, да, играеш, ама някакси не е също. Тук сякаш Знам. Момента, в който след това го махнах и си сложих моите, си казах какво стана изведнъж. Смисъл, стана ми много обикновено всичко. Ако си спомняш, преди години той все още е актуално. Имахме Full HD, актуалното, нали, повечето геймери взимат 2K или 4K, но този формат е малко по-различен и лично аз смятам, че може би е по-правилен, когато става въпрос за геймплей. Защото един 4K монитор, нали, той имаше височина, да, имаше ширина, но тук някак си хем монитора не е твърде голям за работното място, хем те вкарва вътре в самото действие. Предполагам и ти си го усети от това. Общо взето, особено ако обичаш приключенски игри, някой с по-така гледки като Red Dead Redemption, да, просто с това нещо ще се вкараш тотално във филма. Тук има една подробност и вече тук ще влезем в някакви детайли. Този тип монитори имат вече и много по-мощни процесори за обработка на самото видео изображение. Имаш допълнително upscaling, не само за съдържание, което е тип гейминг, ами дори ако гледаш видео, самото видео, вътре самите заложени изкуствен интелект мрежи могат да направят изображението много по-контрастно. Повечето от нас няма да го
разберат. Да, но реално... то зависи от къде гледаш, да, след това видеото. Реално, да, но ако е реално качено, монитора си върши работата и в същото време ти дава тази дълбочина на кадъра. По-интересното е, че дори ако гледаш изображение, да кажем, качваш изображение, пускаш от YouTube, което не е с толкова добра резолюция, примерно гледаш някакво клипче, вътре самия процесор в тези нови монитори на Samsung може допълнително да подсили и по-добър контраст да има изображението. Примерно има някакъв обект, който не е с много хубав детайл. Примерно точно този тип процесори, които са заложени в такъв монитор, дават именно този допълнителен детайл. Особено ако го пускаш и в HDR заглавие, нали, както и Cyberpunk има, или пък HDR видео съдържание. Именно този тип процесори и комбинацията, нали, вече с хубава извита матрица, каквато имаме тук при този Samsung. На новия монитор, първо и заради самата матрица, и за допълнителното обработване на изображението, ще бъдат много по-добри. Все едно си наел някой да ги обработи по още, да, още, да, още веднъж и да им вкара повече цвят. Та, аз лично смятам, че този формат монитор е може би най-удобен. Ти пробва ли да работиш на него? Да, освен да играя, пробвах и да работя. Изключително удобно, имам много повече пространство. Да. Въпреки, нали, че в момента съм с три монитора, друго си еде на едно всичко и да нямаш и линии, доста по-елегантно изглежда. Да, също преживявам. Определено, да, бих преминал на такъв. Добре, и след като тук пред този готин монитор си поговорихме, можем ли да препоръчваме такъв монитор на хора? В смисъл, струва ли си инвестицията ти? Би ли преминал от сетъп, какъвто имаш сега, към един такъв? Да, както казах, останах изключително впечатлен. Също така, това нещо директно ми спестява трите монитора, които са, и всичко се слива в едно. Да. Реално цената е доста еднаква, даже бих казал, че в момента трите ми монитора струват повече от този. Пък този има много повече екстри, има си звук и още куп други неща. Мога да си гледам YouTube, мога да го използвам за телевизия, да, и... определено хем би ми спестил приходи, хем ми е само един и мога да си го ползвам за всичко. Да, и на бюрото ще има много повече място. Да, и доста по-елегантно изглежда. В момента е като блокчета в Майнкрафт. Ей така, всичко, да, седи. Тоест инвестицията дори в малко по-скъп монитор, да кажем, ще се изплати в по-дългосрочно време. Да, със сигурност. И човек ще може да има хубаво преживяване за по-дълго време. Определено. С две ръце съм за такъв монитор. Тествахме монитора на моите си игри, поговорихме си с Алекс и е време да споделя моето лично мнение за него. Размерът определено играе изключително важна роля. И честно казано, ако нямах в момента сетъп от 3 монитора, бих си взел един такъв, който ще ми върши работа. Първо, че ми спестява главоболие с многото кабели. Второ, че има изключително много допълнителни функции, чрез които мога да се наслаждавам на филми, да си ровя в интернет на него и какво ли още не. Второ, резолюцията. Нека започнем с плюсовете, защото минусът е само един. Както вече видяхте, игрите изглеждат скандално добре на това чудо. Можеш да си цъкаш, да си релаксираш, картината е панорамна и е цялата пред теб. Потапяш се максимално в гейминга и изобщо забравяш за света около теб. Да, това е страхотно, но идва и минусът. Ако трябва да снимам с неговата максимална резолюция, то видеята за вас ще изглеждат сплескано. Така че тук аз ще трябва да се лиша от това и да отсека играта някъде ето така. Така че когато вече видеото е готово, съотношението, на което аз съм го снимал, да бъде адекватно и за вас. И да може хората, които не използват ultra-wide монитори, картината им да бъде нормална. Трето, FPS-ът. Той винаги има значение. Да, когато цъкаме игра като GTA или Red Dead Redemption и 120 кадра в секунда ни стигат. Но ако влезем да речем в Counter-Strike или някоя друга компетитив игра, определено тези 175 Hz няма да бъдат в наша полза. Но аз не мисля, че някой би тръгнал да цъка Counter-Strike компетитив на такъв монитор. Така че за мен тук са си напълно адекватни и вече всичко зависи от вашите предпочитания. Но аз много бих искал да покарам или тирове, или формула на този монитор с волани педали. Какво мислите по въпроса? Искате ли такова видео? Напишете долу в коментарите. И така, хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и се интересувате от Samsung монитори и техните нови технологии, може да изгледате останалите видеа тук. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!